първото вино, което произведах, не беше самостоятелно, то беше заедно с баща ми и с дядо ми. Да съм бил не повече от 7-8 годишен. С времето се превърна в страст за мен и затова го превърнахме и в развиваме. И в начин на живота също така. Когато започнах да пътувам, вече знаех, че това е нещото, с което искам да се занимавам. И съответно това ме заведе, нали, и в Щатите, и в Малта, и в Китай. За мен беше интересно да видя хората по света как работят. Какво значи винен занаят? След това е така специфична наука. Стартирахме на шега. Нямахме някаква концепция, бизнес концепция, която да си мислим, че ние сега ще произведем тия вина и ще тръгнем да ги продаваме. Като стартирахме 2014 година, никой в България почти не се работеше с нито един от българските сортове. И видяхме потенциала и почнахме да го развиваме. Основното нещо, което искаме да покажем е да правим българските сортове по-модерни, по-достъпни и хората да имат възможността да стигнат до тях. Философията, която се опитваме да поддържаме, произвеждаме вина, които изразяват характера на земята, от която идват и да изявяват плода, с който работим. Да правим съвсем минимални технологични намеси с цел да променяме вкуса на вината. Всяко едно се изисква изключително голяма прецизност, което е хубаво според мен. Това им правиш ли? Разнообразието в работа. За мен тази бутилка накрая означава моето разбиране за живота и моя живот. Това, което кара и зарежда много, е всяка една бутилка вино, която достига примерно до някой човек извън България и когато той я отвори, съответно да усети част от България, част от земята, откъдето идва това вино.